О, видиш? Мене е така. Ето го долу на гушата си остава още малко. Да, обърни го и наобратно, че гледам, че ти е останало. Мене е така ноги. Пун? Сапун сложи ли си? Да. А ти искай. Аз след малко така. Ти какво правиш, мама? Ой. Какво? Как се казва това? Бъшниш. Айде стига толкова.